Разказах как с музика, че паднах. Аз си кажа, ако спомня. Ще забавно. Нещо е разписан заплата и аз да го контролирам. Много често ще стане, че този крак той може да ме леко да ме изрита, да загуба баланс и да дойде до тази ситуация. Тук. Вижте. Дойде ли от тази ситуация, какво правя? Минавам си директно. Контрол. Идвам тук. Вижте, този крак минава. Много в тази позиция. Когато дойде в тази позиция, задължително контрол върху неговия таз. Държа панталон или дито или колан. В момента, в който той тръгне да хваща този крак, защото аз ще му го дам, прибирам ръката, се минавам нормално. Вижте. С тази ръка ми трябва. Разбирам.